О, бай, Румен, къде отиваш, бе? На никъде, просто стигам до язовира, само за малко. О, може ли и аз да дойда? Не знам, ама Томаша има маски по-големи от тебе с 20 години. Ами, къде? Моля дойда. Ами айде, ела. Добре. Тръгваме ли? Да, но преди да тръгнем, искам да попитам колко струва твоя сладолед. Сладоледа ми струва 1,80 лв. Ами какъв вкус има? Той има вкус на нищо. И е жълт, както виждам, значи в нашата област няма жълт сладолед. Да. Единственото, което може да е, щом има сняг тук. Значи продавача го е взел и е направил жълт сняг от куче, го е опекал в този сняг и ти го е направил на сладолед и ти го е продал. Да, фак! О, фак. Добре.